Тази песен е от Божидар Хрисов за неговия баща Наско Касапа. За най-големия касап в България. За жената на Божидар Даниела Георгиева, героинята. За малкия принц. За най-мощните, за сина ми Атанас, племенника ми Атанас и баща ми Атанас, тримата шампиона. За майката на Атанас Божидаров, за майката Фана, най-голяма шампионка, шефката на най-яката фамилия Атанасови, най-големите в любимец държава. И за Атанас банката, и за караваната на име Феята, село Калугерово, за най-големия касап в България. Вали гърми над Наско Касапа, той е вълк единак. Парите са им чисти, изкарани с много труд и работа. Фамилията Насови най-мощните. Душман, душман те пайровен, душман, душман те шунен ман. Капабарав тумаре кера, вали гърми на Наско Касапа. Той е номер едно, гледа си фамилията. Имат най-хубавия и оборотен месарски магазин. Бизнес, бизнес, има бизнес. Купуват и продават в цяла България. Те са номер едно. Ах, аман от душмани. Душман, душман, който завижда нищо да не вижда. Това са пари с честен труд. Любимец, любимец, стига завиждахте. Винаги ще има много пари, специално за душманите. Душман, душман те пайровен, душман, душман те шунен ман. Капабарав тумаре кера, вали гърми на Наско Касапа. Той е номер едно, гледа си фамилията. Имат най-хубавия и оборотен месарски магазин. Бизнес, бизнес, има бизнес. Купуват и продават в цяла България. Те са номер едно, най-хубавия и оборотен магазин за месо. Който завижда нищо да не вижда. Окадар за душманите да пукнат от яд. Има пари и винаги ще има много пара.